имало село, обаче не искам да се ревайвам. Да намеря някакъв бая на това. И здравейте, хора! Така. Айде, ние вече летим. Добре, вие такова, Ники, ти къде си? Ами аз вече съм някъде, смисъл аз мисля на хълм да строя. Не знам. Аз трябва да гледа някой меки напред. Сега ще Тъй. Добре, айде да направим първо с нормална къщичка. Искаш ли нормална къща? Излъзни си материалите, да Ох. има за 10 секунди, не за 5 секунди, каква къща ще има. Ами добре. Само хората после ще видят в двете видеа и ще кажат каква къща. Да, една секунда. Ще използвам аз. Така, хора, аз ще използвам това. Това. Само да знаете, не очаквайте много, аз съм слаб на Майнкрафт. Да, не е слабо. Не честно. Така. Лиана, ай после на камерите да покажем какво сме построили. Ами аз не мога, защото ще са види лицето. Няма, спокойно, аз ще го направя така, че да не се види. Ще се види лицето на Майнкрафт. Не, няма. То не се вижда там. Но аз не мога да разширя екрана. Няма как. Преди го да разширя, няма как да разширя екрана. Добре. Давай за 10 секунди, аз ще ги правя да скочат, те са Добре, готов съм. Чакай, че трябва да се добави още един материал. Още не изчаквам. Не, защото трябва да се... Хора, аз дори не мога да се добавя каквото искам. Аз съм готов. Готов съм, Лиана, готов съм. Хора, не мога да добавя легото. Ура! Ужас! Това нещо да ни казвам на какво прилича. Лиана? Я натисни Windows и отвори Viber и искам да ви покажа нещо. Е този бутон, който прилича на прозорче. До контрола. Където е. Хора, ужасно е. Ага, готово. Ето е, Ники. Да, Казваш. да, чай малко. И аз Чакайте. поделям екран. Я ти видим твоята къща. Готови ли сте на 3, 2, 1? Аз поделям съм ти екран. Ами, не, обаче виж. Маляна, виж. Кое, майко, твоята къща е трагична, брат. Не си поделила ли съм? Да. Добре, аз съм в Minecraft тук сега. Абе, това е баси читър. Това е невъзможно да го построиш. Брат, ето виж, това е моето. Хора, това... влезте в нейното видео и го вижте. Аз няма да някак да ви го покажа. Ники, виждаш ли? Да, обаче... Добре, тук ти 100% взимаш точка. Да. Моето първия път знаеш на какво ми прилича. Чакай да
Абе, карай до хората да каже нещо по-драстично. Добре, ай, пак ли ти ще броиш? Чай малко. Проблемът е, че няма. Хора, готов съм. Мой гадже нам гостиш. Хора, дайте по-малко. Моите коли, между другото, се получи малко якичко. Ама кефи. Толкова. Диана. Така. Сега ще ти пусна да видиш моето какво построих. Ще се шок по това, което виждам. Господи, ще Николай! Втората точка я взимам, не знам. А не баш. В смисъл хората тук трябва да решат. Не на кефи. В смисъл. И втората точка аз... Абе, брат, колко пъти ще си чупят къщата? Зависи, може би не. Защото виж моето... Брат, моята поне има легло вътре. И моята има, виж. Я влез да видиш, че и моята има легло. Ма да, човек, моята е обзаве... Този някакъв е тук. Обаче моята е клубче, а твоята дори няма покрив. Има малко покрив. Като змия е покрива. Като върши малко ще ви завда, макар и. Те тук какво правите? Ох, Ляна, И барака бе, какво очакваш? някой ден не искаш ли да поканим братовчет и той да играе с нас? Така поне, Да, бе, така поне ще Да. има гласуване. Аз мислех да го поканя на Roblox, принципно. Някой ден. Обаче не знае дали ще се съгласи. хора, това ще... Добре, сега 5 минути, бе, можеш ти да броиш 5 минути? Ох. 200 секунди. Не. 200 секунди са 5 минути и 30. Бе, хора, не знаете какво стана. Хора, описайте пицерията. О, не. Ники няма стане видеото, Що? защото си показах май лице. Абе, карай, бе, той без това. Не, няма. Ако искаш от начало да го почнем. Да, от начало. Добре, аз ще ти покажа. Добре. На 3 плюс 1, 2, 3. Здравейте хора, днес ще имаме Майнкрафт видео. Хора, ще трябва да почнем от Това начало. Майнкрафт видео ще строим с Николай. Хора, Здравейте хора, с Николай ще строим да, ние принципно направихме първи дубел, аз затова снимам от по-давна, обаче не се получи. Да, първият дубъл, защото не стана. Ей, това ми е моята къща, между другото, за една минута правим къща, за 10 секунди беше една... Ей, това беше моето, чакайте сега ще покажа за 10 секунди, кой беше моето. Нещо е такова беше, вижте.
врата нямаше даже. Това беше май моето за... Ляна, ще ти пусна камерата да видят хората моето. Не знам, тук имаш две лампи, не знам къде бяха. Ето, това е моето. Да, но неговото беше трагично, това е моето. Не, покажи го пак, искам да го видят. Аз искам да го видят. Моля те. Не разберете цялата ми... Ето. На неговото прича... увелича малко екрана, бе, нищо не виждам. На неговото прича дърво, което като... Вижте, сега е по-добре. Защото сега си го достроих, де. Си по-добре, да. Първия рунд аз го взех с тази барачество. Това е втория рунд сега. Ама хора, казах ви, аз съм слаб на Майнкрафт. Ще го вземем за храна. Не, удари зайчето. Не, извинявай. Сладко се извинявай. Хора, не знам. Хора, аз просто гледам в нейната камера и нещо отлетях. При мен има крава, дай да я убием. Трябва ни месо, дай ни месо. Мене става много, ще всички гадове идват. И какво днес? Има едно малко сладко крипърче. Добре, зайците се скачат толкова. Ляна. Хора, не питайте, що съм съкръстил Гард 11. Готови сме. При мен стана вечер. Да, той при мен е вечер. Ляна, имам въпрос. Аз имам... в смисъл, сега ти даде идея да строим къща за първи рунд. Да, за два рунда ме строим. Да. В смисъл, това се води първия рунд. В смисъл, просто за... Това си е първия рунд. Нали? Това е втория рунд, кой ще строим? После ще го измисля сега 10 минути, или не искаш? 5 минути. Ама какво ще строим сега? Добре, искаш да строим лодка? Не, аз ти предлагам, после... Аз съм идея за следващото, обаче... Не, ще измисля друго. Обаче, сега 5 минути пак строим къща. Чакай да взема дървото. Добре, и аз трябва този път да си взема повече материали от предните. Ама ти ще ги броиш, нали? Къща не трябва да бъде чок шокар, хора. Къща не трябва да бъде много добра къща. Не трябва да бъде някаква тъпа къща, разберете ли? И стъкло трябва даже да вземем. Хора, аз я малко Къде ще са изна. леглата? Да, между другото, пишете, ако искате да играем хреница. Тук ми запусна някаква музика на мене. Ще го взема за украса на външната къща. Тук те ще ги взема да ги сложа отпреде. Ляна, Да. аз подготвих материалите. Добре. Къде са чистовете? Тук някъде бяха стоят. Чакайте, хора. Къде са чистовете? Ето го. Не, няма да вземам такъв чест. Ляна, Хората знаят защо вземам такъв чест. имам въпрос. Да. Смисъл за правилата на играта. Смисъл трябва да е всичко, ама смисъл да е строено вътре, смисъл да е строено. Така ли? Да. Смисъл къща трябва да е. Смисъл да, строено къща. Да, бе, трябва да... Няма значение каква къща извън, нали? Такава няма. Добре. Обикновена къща трябва да спрем просто. Аз ще строя необикновена. Имам много добра идея. Хора, това ми е идеята. Да броя до 200 секунди са 5 минути, нали? Не знам, аз там, като играех на предното видео, написах 200 секунди, това бяха 5 минути и 30 секунди. 30 секунди, не знам. Почвам на 3, 1, 2, 3. Това ще бъде най-лесната победа. 2, Опа. 3, 4, Така. 5,
Яна, хората во пещерите така са броели. 7. 8. Хора, много ми е смешно. Вай, торчове! Забравих торчове. Ах. 10. 11. М. Бабо, сега видео. Ники, спри. Така. Хора, така. Хора... Ники, Да. спри. Ми не мога да го спра. Не видеото, спри да строиш. Добре. Спирам, аз и без това трябва да се намеря торч. Така. Да, айде. Ники, спря ли го? Видеото не... Строенето. Да. Лиана, аз трябва да свърша една работа и може да изчакаш. Стой. Добре. Айде, Ники. Върнах се, ходих до туалетна. Добре, пускай на 3. Чакай, още не, чакай, че трябва да се намеря торчовете. Тия торчове в коя секция са? Да, и аз трябва да се намеря торчовете. Да. Добре, къде са тия торчове? Къде са излизаха? Не знам, не съм ги намерил. Ами ти къде ги откри? Намеря ги в една секция, не знам. Айде, почвам на 3. 1, 2, 12. Добре, хора, аз вече си взех 13. торчовете. Опа, 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. Хора, това беше просто най-добрата ми идея. 22. Тя... 23. Сами чухте, че може да е всичко, така че... 24. Това сега ще е гостната. 26. Така. 27. Просто... 29. 30. Абе, не знам защо съм толкова легла, ама ще ги надумкам. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. Хора, само 160 секунди да взема малко. 42. Ах, хора. 44. 45. О, сега ще ми трябват и печки за кухнята. 48. 49. 50. Лиана, когато разбереш какво съм построил, хем много ще се изнервиш, хем ще сметнеш, че... 41.
Аз не те карам, просто аз нямам тайм. Айде. Бай, между другото, моята къща е 100 пъти по-голяма от твоята. Не съм гледал, обаче съм сигурен, че е 100 пъти по-голяма. Така. То какви стаи трябва да има? Чест. О, не, изобщо не ми се да расти честове. Ще пробваме с съндък. Хора, просто строим за още не знам колко време. Сигурно още не знам хора, не знам колко време остава. Аз строя. Хора, аз не мога да намеря това с честовете. Не, аз съм прецакан. Баси, това с честовете къде е? Къде е това с честовете? Може ли ми помогнеш? Не знам къде са, бе, Николай, какво търсиш изобщо? Чест! Не знам къде са. Ти откъде ги взе? Пък ти спри да се ходиш по моя акъл. Спри си по твоя акъл. Не, аз не се водя по твоя акъл, просто съндъкът е едно от най-важните неща. Не знам, търси си ги, аз просто го намерих някъде. Да, аз си го открих. Така, тук просто съндъци. Хора, да, точно това са съндъците, които аз търся. Да, 100%. Така. Не ме интересува, аз строя нещо като готина къща. Не ме интересува колко голяма ще е, колко... моето ще запреча на война. Да, той... Той моето не е много добре, ама май ми се получиха нещата. О, да, трябва да построя хол. Аз моята къща вече я направих. Не съм я направил, ама сега тя... Не, аз моята наистина запреча на война. Я? Пъй! Тирана. Защо съм на креатив мод още? Що ти не искаш ли? Не говори, че летил. Ники, нали знаеш, че плочките трябва да ги направим от дърво? Аз трябва сега да търся дърво. Дърво. Ох, хора. Чакайте малко. Ляна, докато се занимава да строи къща, аз просто ще строя в пещерата. Хората в пещерите как ги мислите? Не знаеш, че плочките трябва да са от дърво. Аз там не... Аз с... Вей колко е... Аз нямам стил за пещерата, също. Така. Мисля, че тук е достатъчно. Така, сега. Кой там на войно ли мяза? Не. Моята мяза на къща. Да ни повярваш. Моята не мяза на нищо, в смисъл, защото... После ще разбереш, като тя покажа. Така. Май пода трябва да е някакъв пот. Моят си готов пот. Не, няма как да е готов никога. Зависи. Ти трябва сам да си го построиш пода. Няма да удържат плочките. Спокойно. Строй каквото знаеш. Аз си строя. Само да подчертая, аз един път се пробвах да строя Squid Game и оттам знам как се строи това нещо. Тук малко ще разширим да може да... Моето ще е дом за хора, разбирате ли? Емилиана, ако не е дом за хора, значи е за животни. Не виждам проблема. Аз говоря, че ще е дом за бездомни хора. Това нещо, Ляна... Как да ти кажа сега?
Ох, добре. Сега. Просто не ми го оказвай. Просто хората, които са като нас и като всичките вилиджери, могат да се приютят сами тук вътре. Кое ни разбра? Примерно ние си търсим къща, вместо да си търсят къща, просто могат да дойдат тук и да си намерят цяло легло, цели легла там. Неща. Бре, колко пъти ще чуя вратата? Готово. И холната построихме, а чакайте да сложим вратички. Значи с декорация къща. Моята ще е яка къща. Бре, моята изглежда яка, ама като война. Моята хората знаят как изглежда. Няма да разкривам. Пак... Добре. Сега остана последна стая. И аз вече съм готов. Мене пак се пусна някаква музичка. При мен нищо. Хора, може би това ще го спечеля. Той рунд 100% съм го спечелил. Не си сигурен. Абе, остай го той да съм сигурен. Въй! Да не си много сигурен. Добре, що не е библиотека, бе, хора? Не мога да разбера, що не е библиотека. Чакайте, че тук прилича на да ни казвам ко. По-хубаво с намерих. Нещо хубаво с намерих, много хубаво. Вече са минали са 5 минути вече, между другото. Добре. И аз съм готов. Добре, чакай само аз да набера едни айтеми, защото ми трябва да разбираш. Добре, аз просто си махна материалите. Не ми трябва да го правя. О май гаш, Лиана няма шанс. И така хора, ще времето вече изтече. Сега ще го взема Сега хора една врата. Не се съдете. Така. Чакайте да се... Не, някак да се маркирам, обаче ай сега. Добре. Хора, изгубих се времето за да търся една шибана врата. Хора, аз съм готов, просто съм готов. Просто не знаеш, че ще се случи. Ляна, аз даже си направих басейнче. Не го направих аз, да я май сега. Чека, знаем идея, скоро направим. О, аз съм... Това беше просто една от най-добрите ми идеи. Ляна, да ти кажа ли нещо? Ей, ти що строиш? Защото ти казах, че трябва да се построя тук и не варени. Ай, добре, позволяваме и без това някак да ма би. Добре, давай. Вземем си камера. Дай да после. Любимия лав на Байван, хората по пещеричи. Николай! Пещерата също е къща. Лек... Ти даже не си строила, Ти даже не си строила. Тук е гостната. Тук гостите ще спят. Да, разбрах вече. Да. Ай, шао. Ма спокойно. Брат, моята е по-хубаво, брат. Ма, всъщност не знаеш ли що? Защото аз имам гостна. Да, ама то не се седи по кръста, Николай. Зависи. И
И по големина се съди. Не се съди по големина. Аз не зачитам целия остров, в смисъл аз зачитам големината, която аз съм използвал. Добре, виж моята къща, Чакай да си изпразня инвентара. Дай да видим. Чакай, тук се подготвя за следващия рунд. Тъй. Виж, това ми е цялата къща. Обиколена с листа, с прозорци, а не с другата ти къща на Пайлана, като пещерите. Имам си 2 лампички, влизаш вътре. Не, хора, аз трябваше тук да сложа торчове. Имаме такива книги. Между другото, хора, аз това принципно всичките им идеи... И честове и такова има много яки неща, имам хора. Обаче не знам на кой би къщата, защото моята мяза наистина много. Покрива само. Ай, хората в коментарите ще преценят, защото ние не можем да преценим. Да, искаш следващия рунд да строим ферма? Не знам, не ми се строи ферма. На мене ми се строи ферма, точно ферма. На мен ми се строи... Чакайте малко. Къде ми е къщата? Хора? Не, говорите като зоопарк. Искаш зоопарк да строи? Не. Чай малко, че аз сега тук търся TNT. Какво ти TNT, бе? Ще взривявам къщата. Защо? Защото... Защото не ти харесва. Не, защото ми харесва. Ще не мога да направиш. Мога да направя, обаче... Чакайте да се надяваме за... Трябва ми вода! За какво ми е вода? Кой не съм много зле. За какво ми е вода? За какво търся вода? Може би ще строиш нещо с вода. Хора, аз сега ще унищожа цялата къща. Не, ти след... да си разрушаш цялата първога и част. Чакайте. Хора, искам да строим геологическа броня. Ооо! Няма го взема. Хора, какво стана? Така. Turtle, какво е? Squid. Така, хора. Викай, да се взема. Добре, само да се взривя къщата. Това просто сега ми е просто. Аз моите проекти винаги ги взривявам, когато вече са непотребни. Айде хора, аз стоя на друго място. Надявам се да се вижда добре. Обаче смисъл, това са... Алиана, Да. какво мислиш за идеята ми? Каква идея? Ами, за пещерата. Щеш ли да се сетиш? Да, брат, това даже не е. Където ти го обясни? Че е чит. Не съм видел просто. Не, къща. Лиана, хората по пещерите, как мислиш, че са имали къщи? Кой? Кой ще си? Хората по пещерите още са били смислени братите. Сега аз просто добавих малко декорация, нали хора? Обаче аз се харесвам да работя. Ама наистина, почва да се минути. Чакай малко, още не. Не, аз не ти ги гледам, аз мисля използвам моите идеи. Аз още дори пълня къщата с TNT. Няма да съм много с това нещо в мисля. Така. Аз имам и друга идея. Само да гледам и направо да го гледам. Добре. Ма никога твоята дали не беше къща. Беше си хората по пещерите. Ма ти ми се измислили врата тогава, да се измислили леглата Николай. Каменни легла. Просто в играта няма. Ама леглата не са ги ли измислили от карта? Няма да напиша ли? Добре. Ай, Николай, ти къде намериш? Вижте защо аз
използвал стъкло. Моята къща е пещера. Вече не е къща, да. Твоята къща вече не е къща. Тя е като тия дупки хора. Добре, на 3 почвам. Чакай малко да си вземам материали. Зоологическа градина. Значи ми трябва тия яйца, така ли? Да. Как се пишат яйцата? ЕГС. Скелет, яйца, скелет. Не. Чай малко. Добре. Така. Сега, какво друго? Ще неща. Кошка, пиле. Не, имам въпроса, искам да си направя яйца, обаче не знам как точно трябва да напишеш върху те. О, май гаш, аз съм добил към живот. Защото намерих най-яките, нали хора? Ай, ще сложим... Няма да са реални животни. Е едно в истинска зоологическа градина. Да, да. Али. Това няма да ми трябва. Мисля, че зоологическа градина не е градина с коне и такива неща. Трябва да са диви животни. Безпокойно бе, нямаше да мисля да коне. Това е диво. Това не трябва. О, май гад, какво се чувстваш? О, не, само 10 минути ли имаме? Да. Че стъкло! Трябва ми стъкло веднага. Какво ти стъкло път на тебе? Много ми трябва стъкло. Какво ти стъкло? Не мога да ти кажа. Къде ми е стъклото, хора? Стъкло. Ето го, ето го. Това ми е. Това просто е спасение. Какво ти стъкло е? Аз казах първо, че ще използвам стъкло. Ми да, обаче за терариум се нуждае от стъкло. Ма ми трябва и... Не! Добре, и само стъкло ще използваме, значи. Давай, почвай. След 3, чакай 3, 2, чакай то колко е? 26, добре, почвай сега. Сега почвай. Добре. Ай, разкажи сега. Сте си купили билет. Да, знах аз. Дай, тапанари. Какво правиш тук, човек строи нещо. Добре, че при мен е нощ. При мен... Добре, то крипър не стана при мен. Само да съм изживил. Ляна, и при мен има крипър. И зомби ти чух при тебе. Да. Абе, има си ги. Само стъкло. Защото другите, защото тези животни ще избягат, защото летят. А ти летящи ли правиш? Да. Папагала, нали е диво животно, Ляна? Добре, бе, добре. Ах, ти мръсен разхождачна Камила. Опитваш да ми влезнеш в бараката. Да, просто е изумена какво чу. Зоологически парк, нали така? Да, зоологическа градина по-скоро.
една зоологическа градина, нали? Давай. Аз си мислех, че трябва парки и си мислех да строя много клетки, добре. Ма пък... Сега ви пускам, чакайте малко. Само да намеря къде... Абе, Ники. А? Къде е водата? Не знам. Искаш да кажеш, че си взела риби. Нещо водно. Взела си аксолотъл. Нема. Но те съм да, къде има вода. Ники, спри да строиш, наистина, човек, няма никъде вода. Water. Water, Митя! Water! Къде пише water? Ето. Така. Water bucket. О май гаш, това е мега идея. Ма къде има вода? Вода! Ами напиши на български вода. На мен всичко е на български. Не е на български. Ето! Вода! Yes! Хора, това ако се получи, съм Господ. Що? Защото това е много яко. Не знам кое е яко, но аз тук се справя. Колко време остава? 4 минути са минали. О, ще ми стигне. Хора, ще ми... Стига, аз съм още... Ето, срибайте. Аз не правя делфинариум, защото отнема много време. Моите почнаха да се бият. Голяма почнаха да се бият. Миляна, те са диви животни. Да, верно. Знаеш, защо са се бият? Защо искаме да спрем с... Странно защо сега се сетих за Toy Story 5. Не знам защо, така ми дойде. Не знам, така ми дойде отвътре. Викам се да кажа нещо за Toy Story 5. Филма не беше лош, много. Да. Да. Сега ми трябват стълби. Хора, стълби. Защото... Предимството е, че и аз имам снежен бай. И мога да си пускам полярни режими. Ай се толкова са тези животни. Ще има по-малка клетка. Хоп. Не почвам, че те се бият. Не трябва да почват да се бият. Надявам се времето да ми стигне.
трябва ми купи. Аз имам Добре, бе, то с какво прави тука? Тебе кои са Меси? Нека вилиджър ли, кой е там? Вилиджър. Да е по-голям. Да ги взема тези неща, хора, помощ. Яна, хората ще гледат това на видео, на мен ще не могат да ти помогнат. Ти се пият за един бабу, окей. Не ти се пият за един бабу. Еми, явно не ги храниш достатъчно. Моите ще бъде с декорация отстрани. Така. Мутика. О, не, това се преше с опака, хора, да съм зле. Не! Направени. Просто си хора. Много са ми гадни тия копчета. Някой работа. Моето акшели са получи долу-горе. Почваме да строим, о не, върху са това. Колко време остава? Какво? Колко време остава? Какво се случва? Избягаха ми животните, избягаме! От къде избягахте? Твоите животни бягат. Аз съм готов. Колко време остава? Яна, колко време остава? Сега ще ти кажа. Още чакай сега. Времето изтяква. Да, аз съм готов. Само... Си направя едно нещо. Може? Добре, и аз си добавих 2 стъкла, така че може. Малко ми изкарали животни, може да бъде на време. Аз искам сега да покажа едно нещо на хората, което е много яко, когато строят нещо. И там някакви работи за строение. Яна, къде са торчовете? Трябват ми торчове. О, добре, открих торчовете.
Добре, аз съм готов. Мисля, че моето се получи много добре. О, ти правиш. Да, ама аз няма да го правя. Айде го правим. Дай да видя първо твоята. Готова ли? 3, 2, 1. Не успях това да постреляте, честно казано, да. Направиха, тук има... Как се казва тя? Да, пандия на долния етаж са папагали. Да, даже имам и малко алпаки, защото ми го докара един цевен. Не съм вече. Добре. Добре, хора, мисля, че да кликна. А между другото, хареса ли ти моето? Не знам, аз се усетих само за това смисъл. Знаеш ли що? Защото викам... Ти каза... Това ми беше идеята преди. Принципно на 3-4 етажа може да си го достроя. Ами или... Ай, още няколко рунда да направим, защото малко ме изтех това нещо. Искате ли? Точно, аз питам хората. Пишете долу в коментарите дали искате и час 2 на тази поредица. Да, между другото, то тая поредица така или иначе ще продължи, обаче, какво искате? Аз искам... Аз мисля, че знам какво искам, обаче... Не, фонтана е малко лесен. Принципно. Сега ще пусна моите животни на свобода. Не! Тук ме нападат зомби. Чао, папагалчка. Извинявай, панчички. Хора, пишете долу в коментарите, аз сега тихо ще ви кажа и като напишете в коментарите ще кажа и на Лиана. Искате ли да направим Squid Game? В смисъл игри от Squid Game. Искате ли? И хора, тя не знае, обаче, ама трябва да е в пещера, смисъл както е в остров, както е в сериала. А не е смисъл да си го строиш. Оттам и дойде идеята. Лиана, сега хората ще напишат под моето видео в коментарите дали искат да построим това нещо и ако искат... Има въпрос, който хората не трябва да го чуят. Лиана?
Хора, аз сега тук ще имам едни специални бомбони. Много скъпи. Кое колко бомбите на Румян? Вижте какво съм там, хора. Харесва ли ви моят портал? На бройка струва около... Много пари. Ето го хора моя портал. Харесва ли ви? Пишете долу в коментарите дали искате опа. Мен ма кефи. Първо още една поредица. Това ще бъде видеото за сега. Пишете ми долу в коментарите дали искате още поредици. И на каква тема да работим. Коментарите, ако искате, можете да говорите вътре в коментарите. Дали искате още такива видеа са на Майнкрафт, да се заслужаваме да се какво е по-големи. Да, каквото и да е. Момчата... Вие пишете в Хора, да има... коментарите. Мисля, Надявам се да се видим в следващото видео. Чао! Абонирайте се за канала. хора, за сега това ще е видеото. Може да изгледате предишни видеа и да гледате от страната на Ляна. Мен поредицата ма изкефи, зато и мисля, ще я продължа. Е така. Знаете, абонирайте се за канала, лайкнете и няма нужда по 100 пъти да го повтарям на видео.